Management Academy. Manager Success. Съвсем накратко ще разгледаме теориите за мотивация, само някои от тях и ще видим какви са общо валидните, универсалните мотиватори, които въздействат на всички хора. По-важното обаче, което ще разгледаме днес, е как да установим ние самите кое въздейства на нас. От всички тези мотиватори, които влияят на абсолютно всички хора, как да разберем и как да изведем за себе си тези, които на нас най-силно влияят и ние да можем да боравим с тях, така че да поддържаме собствената си мотивация. Това е акцента на днешния вебинар. Сега започваме най-напред с определението за мотивацията. Всички знаем каква е мотивация. Това е движещата ни сила. Нещата, които ни подтикват към действие. Искам да ви обърна внимание на един аспект обаче, който е много съществен и като че ли някак остава в страни от разбирането за същността на мотивацията. Мотивацията всъщност е състояние, което е променливо. Това означава, че ние не би следвало да очакваме от себе си да сме абсолютно във всеки един момент от живота си супер мотивирани и активни. Това е едно от нещата, което е сравнително успокояващо, така да кажем, защото ще знаем, не можем да бъдем на 100% винаги мотивирани, но можем да променим това състояние с собствените си усилия. Тези неща са общо валидни. Както влияят на нас, така влияят и на всички хора. До тук, добре, разбираме ги тези неща, но те ни носят много съществена информация точно за нашата мотивация. Ще продължим още мъничко с тези общо валидните неща, за да знаем какво ни въздейства така или иначе, но после ще започнем наистина да се съсредоточаваме върху това, какво и как да разберем какво лично на нас действа като мотиватор. И сега направила съм ви тук една обща табличка и с нея ще приключим от гледна точка на универсалните принципи и мотиватори за всички хора. Имаме два вида мотивация. Но ето каква е същностната разлика между двата вида мотивация. Тук вече започваме да влизаме в по-полезната част на нещата. При външната мотивация ние нямаме контрол. Външните стимули, към които се стремим, някой друг ни ги дава. И тук е големия проблем. Както ни ги дава, така може и да ни ги отнеме. И в момента, в който ни ги отнеме, ние губим своята мотивация. И в един момент си казваме, ами сега, какво да правя? Нищо не ми се прави, те не ми дават това или онова. Нали? Винаги прехвърляме някак отговорността за нашата мотивация на външни за нас самите обстоятелства. Докато вътрешната мотивация зависи само от нас. Ние вътре в себе си осъзнаваме стимулите, които ни движат и ние самите инициираме действията, за да постигнем желаните от нас неща. И по този начин няма как някой друг да окаже влияние върху нашата мотивация, защото тя зависи само и единствено от нас. Интересен въпрос. Защо много хора се мотивират от външните награди? Сигурна съм, че знаете отговора. Защото е по-лесно. По-лесно е някой друг да ти даде нещо и ако не ти го даде или ако ти го отнеме, ти да го обвиниш и да кажеш, ами той е виновен и аз затова няма нищо да правя сега. Кои цели могат да ни мотивират и да поддържат нашата вътрешна мотивация? Целите, свързани с истински важните неща за нас. Личните ни мотиватори са нещата, които са най-важни за нас. И оттам са целите, които ние си поставяме за тези важни неща, най-стойности. Енергията, която изразходваме, за да се накараме да правим неща, които ние искаме, е много повече от тази, която ни е необходима, за да правим нещата, които искаме. И сега, тук е много интересно. Една закачка имам за вас. Кое според вас е по-правилно?
Да направим нещата, които искаме, или да искаме нещата, които правим. Management Academy. Manager Success.